Този апарат на широката публика е известен като Видеозон, само че този е много специфичен, много висококачествен на фирмата General Electric, който е с тази специфична сонда, с която се изследват сънните артерии. Измерва се един специфичен показател на сънните артерии, който е така наречения Intima Media Index, т.е. съотношението между дебелината на стената и вътрешната част на съда, който, ако е променен, т.е. ако е задебелена вътрешната страна на съда, е един много ранен показател, който насочва лекарите към да насочат пациента за първична профилактика. Пушачи, хора с високо кръвно налягане, които се очаква, че може да се развие това осложнение с химичния инсулт. И те ще бъдат включени на групи в изследване, като ще им бъде направена кардиограма, която ще бъде разчетена от кардиологи, съответно ще бъде изследвана от специалисти, това са най-често невролозите, които правят това изследване, и съответно с резултатите, които казва доктор Мурабаков, могат да бъдат насочени за по-нататъчната профилактика, а в някои случаи, между прочим, с този апарат може да се открие много ранна нужда да се постави дори стент на самата кръв. Пациента може да не подозира изобщо, че той има стеснение на артерията и съответно едно такова случайно изследване, така да речем, т.е. скриниране, ще го насочи много рано за лечение, за диагностика и за лечение. Кога ще работи този апарат? Кога ще може да се беше директор, каза, че е и дарение, но по този проект са 4 болници в страната, които получават абсолютно същата техника. Това са в София, Националния кардиологичен център. Който има усещането, че неговия пациент е съмнителен, има някакви признаци, той може да бъде прегледан на този апарат. Буквално на входа на болница не го приемат и дословно на вратата. Защото все пак това ще е едно место, който ще бъде обзаведен по подходящия начин, където да бъде настанен човека за преглед, с който да се разговаря предварително. То ще е такова място, в което резултатите от този преглед ще бъдат събрани и съхранени по подходящ начин, за да могат да бъдат ползвани на време. Ако приемем, че това е входното ни, първия преглед, това е много важно, защото този човек със сигурност ще има втори, трети и така нататък, много преди. С този апарат, който има възможност,